Здрасти, брат! Къде изчезнаха 844 000 българи за последните 10 години? Населението не само намалява, то и застарява. Ако разделим тези 844 на 10, излиза, че не с 50, а с 84 000 намалява, което ни изненада и нас. Сега наброявам общо 6 милиона и 520 хиляди души. Ние сме единствените, които нямаме ясна демографска стратегия и това е от много давна известно на къде вървим. Всеки ден трябва да се разбере. Губим високо квалифицирани млади кадри. Те искат да си оправят живота. Как хубаво ми става от такива положителни и радващи факти. Отивам да ям лилава храна в израз на щастие и оптимизъм. Скъпи приятели, неведнъж съм повдигал темата за демографската криза в България. Винаги съм се вълнувал от тази тема и винаги съм знаел, че нещата не са добре, ама чак толкова зле за 10 години да са станали, не съм очаквал. И ако намаляващото население е тенденция, която е общо валидна за цяла Европа, не знам точно какво ни топли това нас. Тук темповете на отрицателен естествен прираст са зверски. Предварителните данни, излезли от националното преброяване през 2021, не са изненадващи. Нека ги разгледаме по-подробно, за да видим всъщност в колко все по-голям батак сме. На фигура 1 виждаме ясна графика на населението на България от първото до последното преброяване. През първото от 1880 сме били едва около 2 милиона души. Виждаме, че постепенно и стабилно сме се покачвали нагоре. Около 46-та сме били вече около 7 милиона и вече тоталният пик ни е бил през 1985, когато сме били 9 милиона. 9 милионният българин обаче така и не се ражда. Оттам насетне спиралата тръгва надолу и смея да твърдя става все по-стръмна и по-стръмна. Само вземете това, че между 2001 и 2011 сме намалели с 650 хиляди, а между 2011 и 2021 с 844 хиляди. Почти 1 милион души. Това следва да ви посочи, че до година, ако сме с милион назад, хич няма да се очудя. Стигаме и до фигура 2, която най-ясно нагледява естествения ни прираст. В последните 10 години имаме най-отрицателния естествен прираст в новата ни история. Пичове, няма първа, няма втора световна война. Последните 10 години сме загубили най-много хора от освобождението насам, както искате го разбирайте. Нека да видим и фигура 3. Още една изключително тъжна тенденция. Преди 30 години, през 1992, процентът на хората от 0 до 17 годишна възраст е бил 23,5%. 2021 вече е незавидните 15,9%. За сметка на това, процентът на хората над 65 години за същият период се покачва с почти 10%. Извод. По-малко бебета, повече стари хора. Поне големите производители на памперси запазват пазарния си дял. Просто таргетът вече е различен. Мисля, че е очевидно, че тези статистики са плашещи. Младите ще пораснат и ще бачкат, старите хора ще пораснат също, ама едва ли ще са много годни за бачкане. И за да може оптимизмът тотално да ни залее, пускам ви и картата на България и какво се е случило за последните 10 години. Единствено София увеличава своето население, ама не защото софиянци много раждат, а защото хората от по-бедните и малки градове се хващат като удавници за сламка в столица. Пловдив, Варна и София област намаляват с най-малко. И вече има области, в които все едно се води гражданска война. Добрич, минус 26,3%. Видин, минус 26,3%. Силистра, минус 23,4%. Монтана, минус 24,2%. Националният статистически институт изчислява, че имаме и 56 000 души по-висока смъртност за двете години, откакто вирусът върлува. Но както казва другарят Сталин, смъртта на един е трагедия, но смъртта на милиони статистика. Така че трябва да си продължим, всеки сам да си преценя. Това е правилната нагласа на един мъдър и препатил, но безсмъртен народ. Преди обаче да съм продължил по темата, бих искал да ви обявя партньорството си с Европейската комисия в България.
Сътрудничеството ми с тях е във връзка с един специален предмет в училище, който все още се подценява. От 2020 на 11 и 12 клас се преподава предмета гражданско образование. Нещо, което аз неволно преподавам, общо взето от първия си клип в YouTube. Никога не съм бил безразличен към случващото се у нас и искрено се радвам, че вече има дисциплина в училище, която да те учи на същото. Целите на гражданското образование са да направи от нас функционални единици на обществото и да сме силни заедно. Към днешна дата не сме силни нито заедно, нито по-отделно. Абе, направо идея си нямаме какво се случва от прекомерни гьобеци и наргилета. Част от причината да сме на този хал е точно това, че не знаем какви са ни правата, задълженията и възможностите като граждани, а и не ги упражняваме. Днес и в още два бъдещи клипа ще ви споделя някои важни понятия, които да доведат до още по-голяма осъзнатост на моята аудитория. Днес темата е народен суверенитет. Най-простичко казано, това значи, че народът е суверен. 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 Няма как да не сте чували тази дума от устата на някой политически лидер. Тя идва от френски и буквално значи върховен. Тоест, народът си е шеф сам на себе си. Уш! Ние виждаме как сами сме си шефове, ама дойдат ли избори се отчита ясно друго. Повече от половината българи не гласуват и това е от години. Така несъзнателно човек се превръща от гражданин с права в проста работна единица като на стратегия. Без мнения, без правомощия, само единствено готова за команди и да изпълнява. Ние просто нямаме рефлекса да вземаме решения, касаещи нас самите и да сме ангажирани за нашето бъдеще. Благодарение на народния суверенитет можем да имаме и законно избрани народни представители. Депутати, демек. Бенджамин Франклин пише за народния суверенитет следното. В свободните правителства управниците са слуги и народът е техен господар и суверен. Наблягам на тази фраза. Управниците са слуги. Управниците са слуги. Управниците са слуги. Ама музика за ушите ми, бе, просто. Дали това е така у нас? Коментарите оставям на вас. На идеята за народния суверенитет са основани и републики, и монархии. Поне теоретично. Въпреки това, това не значи непременно действаща демокрация. Една партия или дори диктатор може да претендира, че представлява волята на народа и така да управлява от свое име. И подчертавам, народен суверенитет не е равен на държавен суверенитет. Дори ние сами да сме си шефове, държавата ни на международната сцена може да е изключително зависима. Ето защо трябва да браним своя народен и държавен суверенитет. Защото сме суверен и имаме върховна власт. Нека това не стои само на теория, ами и на практика. След това лирично отклонение, спонсорирано от Европейската комисия в България, се връщам на демографската криза. Време е да ви запозная с причините за нея, въпреки че откровено казано нещата са очевидни. На първо място, след като границите се отварят с падането на комунизма, милиони българи напускат в търсене на по-добър живот. И както видяхме, ако по времето на комунизма населението ни е растяло, това е било защото и да искаш, не е имало възможност да избягаш. Много приятни хора комунистите! На второ място. Влошаващото се качество на образованието, здравеопазването и като цяло чувството, че не живееш живот у нас, а че оцеляваш. На трето място, с приемането на България в Европейския съюз, още по-голямото отваряне на граници направи така още повече хора да напускат страната. Ама и как да ги виниш? Младите качествени хора емигрират, защото искат по-добри условия тук и сега. Не им се чака след 20 или 30 години. Младият човек е действащ и осъзнава, че няма време за губене. Нищо не го спира да отиде в по-подредено общество в днешния глобален свят. Младите качествени хора емигрират, защото искат да отидат в по-широко скроена среда, в която се приемат различните и всички с всички са еднакво добронамерени. Младите качествени хора търсят държави, в които това, че четеш и инвестираш в себе си, ще се оцени. Те търсят държави с плажове, където мутри не са погубили крайбрежието с бетон и няма мирис на гранясала цаца. Те отиват на места, където да можеш да си плащаш сметки с едно кликване.
а не да висиш часове на гишета с навъсени лелички. В техните очи България по тези показатели се дъни. Наред обаче с икономическите фактори, предимно необразованото население и потресаващите нива на корупция, има още две много силни явления. Ако един ден напусна и аз, то ще бъде заради тях. Заради беззаконието и заради прословутия български тарикатлък. Големият български банкер Атанас Буров казва: българинът ще стане велик гражданин на света в деня, когато зареже най-долното си качество. Винаги да гледа да мине тънко и да не си плати справедливо за това, което получава. Това е една черта, която 100 години по-късно все още е доминираща в нас и несъмнено кара нетарикатите да бягат и да търсят другаде нормална среда на живот. А какво ли прави държавата по този въпрос? За съжаление, вече 30 години няма адекватна държавна политика за демографската криза. Има кампании, но те са предимно частни инициативи на хора, които ги е грижа. Мисля, че самите графики, които показах по-рано, следват да покажат, че държавата години наред не прави почти нищо. Сега ще ви вдъхна обаче и малко позитивизъм. Братя и сестри, това, че сме все по-малко, все по-стари и бих допълнил все по-прости, въобще не е някакъв минус, даже напротив. Сега ще ви представя 6 страхотни предимства на това да живееш в България само след 25-30 години. Напишете ми и вие в коментар как си представяте България през 2050. Кое според вас ще бъде най-фрапантното нещо? Ето ги поне според мен позитивите. Едно, това, че способните заминават, ще доведе до тотална липса на конкуренция на пазара. Хора с умения като това да четат и пишат ще се зоват професори, а тези, които могат и да шофират, автоматично ще стават депутати. Струва си да изчакаме. Две, в Добрич ще са останали вече 27 души и всички ще се знаят поименно, което ще повиши доверието в мегаполиса. Три, много по-лесно ще забиваш жени. В студентски град средната възраст на студентите ще е 67 години. Дори ако си младо лъвче на 52, просто няма кой да те спре. Водиш на клуб 65, някогашния 35, после и на 89, някогашното 33. Накрая по едни еклери с крем и лягате да спите. 4. Само в столицата София ще има няколко нови паркове за разходка. Гробищни. 5. Бум на бизнеса с катетери, слухови апаратчета и байпаси. И 6. За любителите на поп-фолка, спокойно, той няма да изчезне, просто ще се преформатира. Той най-после ще придобие човешко лице и за да отговори на нуждите на обществото ще започне да пее не за изневери, а за златни сватби. Ако все пак тази бъдеща реалност, която ви нарисувах, не ви харесва, не бягайте от тук, а напротив. Бачкайте в България и правете деца, защото знаете. Тук хем е лошо, хем не е чак толкова лошо. А и все някой трябва да остане, че положението става мамата си джаса за следващото поколение. Ако това видео ви е харесало, цъкнете един абонамент на канала Чефо. Когато натиснете и камбанката, правите така моите клипове да достигат при вас преди всички други халтури в YouTube. А ако харесвате моето видеосъдържание, вашата подкрепа може да се изрази и в подкрепа в платформата Patreon. Линк долу в описанието. Това е начинът да се осигури финансова независимост на канала. Всичко, което създавам, ще продължава да достига безплатно до вас, така че абонирането ви в Patreon би било абсолютно свободна воля. Без нея обаче не бих се справил и ще съм ви благодарен, ако ударите едно рамо. Сърдечно благодаря. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!